Ето го, ето го! Баси! Майко, това зърка ли? О, ето. О, ето го, ето го, ето го. Не. Здравейте на всички, добре дошли в канала. Днес ще гледате риболов на зарган на плажовете в Гърция. Не ме гледайте, че в момента съм на реката. Снимам от тук интрото, понеже докато бях на плаж забравих да го снимам и сетих чак сега. А в момента се опитвам да направя риболов на пастърва, но дали съм успял да хвана и какво съм хванал, ще разберете по-напред. Та за днескашното видео, което ще гледате, ловях заргани с 2 грамов джик. В момента, докато се опитвам да снимам това интро, просто вода жестока война с тези комари, защото направо ми късат нервите, което ми напомня да ви кажа, ако ходите на река Искър или която всъщност да е река, си взимайте нещо против комари, защото тези гадини просто могат да ви накарат да намразите риболова. Направо става нещо страшно, особено ако минавате през хръсталаци. Ловях заргани с 2 грамов джик на плажа, като закачих за гърба и един от морските кефали и стана като цяло доста добър риболов. Като бях в Гърция, първоначално почна да търся риби на силикони на пристанището, само че там успя да излъжа само един скорпит, абсолютно нищо друго. Сега ще го пуснеш? Еми да. Антена боцка. Само си отвори устата. Защо? Да го хване. Да го хвана за устата, защото иначе ще се обуда. Аз за опашката не става. Чакай, Влади, не хора се имай. Абсолютно нищо друго. И накрая последния ден всъщност разбрах къде е истината, именно на плажовете. Днес можете да гледате и видео с пастърви от река Искрецка, само че другите двама господинчовци веднъж да вземат да хванат риби, няма да снимат риболова. Та ще гледате риболов от Гърция и ако евентуално днес хвана някоя друга риба, ще гледате риболов от река Искър. Сега аз продължавам да мъча пастървите, а вас ви оставям с кадрите от морето. Пожелавам ви приятно гледане и ако видеото ви харесва, оставете един лайк с камбанка и се абонирайте се за канала. Вече хванах 2 заргана и 1 кефал. Обаче не снимах, сега реших да сложа камерата и на това ги лова. 2 грама джикче и 15 см може би някъде полут и с една тройна кука. И като цяло рибите са точно ето тук, пред мен на плажа. Къде са тия заргани, че ми трябват? Добре. Аз излезнах от тъмното, знаеш колко много. Сега ще ги оправим. Отделно ли големи риби плуват е така постоянно? Значи просто си седат тук. Гледаш къде са малките риби? О, подгониха, видях ги. Скочи зад примамката един тук. Баси! Майко, това зарган ли е, бе? Леле, как удари? Да, зарган е. Той във въздуха го взе, той не знам даже дали въобще падна. Майко! Гледай къв, мале! Той е едър. Баси дебелака. Това ме взе направо във въздуха. Леле, майко. Седи де. Той е едър. Мале, той е доста голям. Чай го... Седи де, баси. Чай го покара. Какъв е голем. Мале, той е много дебел. Нека зарган.
О, ето го. Още един. Змията. Опалянка. Стойде. Мале много без. Его къде се е копнал. В муцунката. Мале обаче как е захапал с този клюн. Ще не си отрежа влакното без да иска. Се. По самото влакно се е оплело около куката и муцуната. Айде. Този път за устата. Беше налапал куката с муцуната. Това е базика. Още ли? Ти се радвай, че има кой ти ги лови. Оправи ли се? Тука ли са? Идвам. Да. Тия са някакви други. Цяло подушка риба. Няма заплетена. И аз метнах сакато. Обаче като съм без теничка и камерата много подскача, само ми се удря в градите. О, ето го. Още един. Баси как рипата его. Его е. Добре. Ма много скача тази гадинка. Поне лесно се откача, ако не е друго. Его е. Стига, не скачай да. Да се измиеме, че тия яко люспи пускат. Гледай какви сини люспи имам по ръката от тия гадинки. Оп, ето ги, Влади, тук са зарганите. Ето го! Ето го! Не! Избяга. Не! Взема ми куката. Аре, стига, бе. Развърза ми се възела и ми взе куката. Майка ти мръсна. Сега обаче нямам тройни куки и трябва от някоя примамка да извада. Аз почвам да взимам тройни куки от другите примамки, че не съм си взел. Да, има бои там някакво. Я само подай шапката. Има там шапката. Ето тук от този пауъртейл ще сваля тройка. Ама трябва
Значи цял ден мога да седа тук си увъзъргани. Вчера да беше дошъл. Ето го! Майкото как се оплел. Майко, те направо му се хвърлят още като цопне. Там отпреде. Айде. Мале. Не си. Не може да дръпите. Гледай как дръпи. Майко. Трябва да се говори. Аре бе. Да. Spinning. Yes. It's for the tail. But it's cooked in the tail. You are like Yes. Ова. good. Мале, как се дърпаше. Абе, я видя, дай си. Леле. Ще го ядем. Какво е това? Кефал. Ти за гърбаре го Да. Докато такова зарганите и да го засека и го е. Его е. Виждаш ли си пръстите? Да, супер. Какво ще го правим? Надявам се видеото да ви е харесало. Аз сега се умитам от Искъра по най-бърз начин, защото ме погна един рояк комари. Така че знаете процедурата. Лайк, subscribe с камбанка и до нови срещи!